7 часа и 20 минути на 23 август 2025 година. Тук ще излязохме от Севлиево и се придвижваме посока на Брилци, откъдето ще се качим до хижа Тъжа. Оттам до село Тъжа и по Подбалканския път с намерение да се преберем през прохода Шипка. Дали ще успеем е въпрос, който ще отговорим в края на този ден. Минаваме през Ловов мост, продължаваме посока Кръвеник, след което предстои Априлци и оттам нататък започва веселата част от маршрута. До сега си беше една загрявка по асфалт, но идва най-интересното. Спряхме в град Априлци за кратка почивка след 36 км, които сме изминали. Средна скорост 18,4, което е доста добре. Движим се по график. Съвсем скоро ще се качим някъде там, по тия далечината, които се виждат върхове. И като цяло за сега нещата се случват много добре. Тук си избрах една пряка, може да мина по-набързо, която трябва да се тика. Обаче, тъй като гледам терена, направо си заносене, не е за тикане. Доста е стръмно и много камъни. Мето продължи по пътя да си кара, ама къде се набих тук и аз? Иначе Марагидик се намира точно зад тая гора. Не се вижда на камерата. В подножието на върха се намирам в момента. От тук надолу се стига до град Априлци. По груби изчисления остават някъде още около 40 минути до билото. Остават 30 минути до хижа Тъжа, която решихме само да подминем, да не спираме на нея и да се спуснем надолу към село Тъжа, за да не губим време. Все пак целият преход се очаква да е някъде около 9 часа. Някъде около 9 часа или около 160 км. Приблизително. Да, по-дългия път повече ще са. Да, най-вероятно ще са повече, казвам. Ето, ще видим. Но за сега нещата се случват много добре. 48 км сме изминали, средна скорост 11,5, 4 часа и 12 минути време за каране. Просто супер! Стигнахме къде Млийското пръскало. Ако някой го интересува, на 54 км от град Севлиево е с велосипед. Ето как изглежда, не е доста
пълноводно, но пък за това време на годината все пак си има вода. Идвал съм преди няколко години и беше доста по-пълноводно, даже се виждаше водата е така отдолу. А сега минава някъде между камъните и изобщо не се вижда. Но както и да е, въпреки това е впечатляваща гледка, много е интересно. И много красиво. Това е пътя, по който караме. От тук продължаваме посока село Тъжа. Преди малко подминахме хижата. И съвсем скоро ще сме в Южна България. Спускаме се към село Тъжа. Пътят е много приятен. Наподобява много на пътя от връх Ботев. Въпреки че на места има доста големи камъни. И като цяло приятно. О, прасе! Излизаме от село Тъжа, вече сме в Южна България, времето продължава да е страхотно и като цяло приключението до сега върви без никакви проблеми. И с някои съвсем дребни изключения, свързани с гумите, но това са дребни работи. Продължаваме да се забавляваме, там в далечината се виждат вятърните генератори, които са разположени в близост до Бузлуджа, Шипка е преди тях. Не е кой знае колко далеч, така че се движим в правилната посока и съобразно времето. След малко започваме да катерим прохода Шипка. Намираме се близо до Златните кубета. Обаче има гален насрещен вятър и едва смъгване. Дано по Шипка да е по-завет, но едва ли. Стигнахме предела на прохода сме, Шипка. Вече започна да се стъмнява. Слънцето още не е залязло. Вече камерата наследи. Обаче ще пуснем фарчетата. Облякохме си яките, да ще са много потни. И тръгваме. След малко само да съберем колелета, багажи, раници. И след точно 10 часа чисто каране без почивките, разбира се. И около 162-345 км. Трябва да ги видя после колко са точно. Пристигаме отново в Севлиево. Тъмно, обаче имаме фарове, стопове, светоотразителни каски, ръкавици, шал, шапка, всичко. Ушанка. Да, най-вече ушанка. Така че приключението е завършено успешно. Откъдето тръгнахме, там се прибрахме. 2 пъти преминахме Стара планина. Единия път по черно, втория път по асфалт. Имаше страхотни моменти, беше много забавно. Със сигурност ще го повторим пак.